А сега, водещата политическа тема. Големият трус във властта се размина. Партията на Меглена Кунева няма да напуска нито кабинета, нито управляващото мнозинство. Но въпреки това протестите продължават, а бунтът на съдиите вече излезе извън София. Всичко по темата обобщаваме сега. Първо към Ина Гълъбова. Добър вечер, Ина. Здравейте, намирате ни отново пред парламента. Днес протестът измени малко своя маршрут обичаен и започна от сградата на Министерския съвет. Както може би и оператора вече показва, протестиращите в момента пристигат пред сградата на Народното събрание с обичайните възгласи, оставка, илустрация заради урезаните според тях промени в съдебната реформа и конституцията, които бяха приети миналата седмица от депутатите в парламента. Неизвестно на къде ще поемат след това протестиращите. Възможно е рязко да сменят маршрута и отново да тръгнат по обичайното си трасе, именно към Орлов мост. Но за сега центъра на София е блокиран. Иначе към основната политическа новина от днес, а именно след няколко дни мълчание, Меглена Кунева и Движение България на гражданите все пак дадоха яснота за своята позиция. Трусовете в управлението за сега се разминават, тъй като Движение България на гражданите обявиха, че няма да напускат кабинета, както и ще останат в управлението, но пък предлагат на ГЕРБ да изпълни своята задача и да номинира министър на правосъдието. От Движение България на гражданите смятат, че реформаторския блок не трябва да излиза от управлението. Има две опции. Или си в опозиция, или не си в опозиция. Или си част от управляващия, управляващата формула. Трето не е дадено. Меглена Кунева и съпартийците и са убедени, че правителството трябва да бъде подкрепено срещу реформи. Подкрепата е със срок от 6 месеца, в които искат да видят видими промени в сфери като правосъдието, образованието, здравеопазването и оптимизиране на разходите в енергетиката. На утрешното заседание на изпълнителния съвет на реформаторския блок ще поставят предложението си на масата и очакват от колегите си да го подкрепят. Ако тази декларация с приоритетите, които ние предложихме, се подпише, това означава, че този, който е подписал, не е в опозиция. А ако не я подпишат, това вече е тяхно решение, които и да са колегите, които ще го вземат. Сходна теза защити по-рано днес и здравният министър Петър Москов, според когото излизането на ДСБ от правителството означава капсулиране на партията. И от тази гледна точка за мен е важно и ДСБ, и реформаторския блок да реализират идеите си във властта. Трудно, тежко, с битка. А премиерът Борисов обясни, че не тъй лоши чувства към председателят на ДСБ Радан Кънев. Как да ги възприемам, като в неделя с Радан бяхме първи приятели? Как да ги... Това да не... Разбирате ли, до вчера сме били първа дружба. С цялото си доверие, разбиране. В рамките на деня стана ясно и друго. Правосъдният министър няма да бъде излъчен от средите на Движение на България на гражданите. Правото да предложат... да предложат министър на правосъдието, принадлежи на ГЕРБ. Кунева припомни, че според споразумение с ГЕРБ, квотата на реформаторите се изчерпва с петима министри и сред тях не е този на правосъдието. Самата Меглена Кунева е вице-премьер и координатор по европейските политики. Сред министрите им са още Николай Ненчев, който е министър на отбраната, Тодор Танев, министър на образованието, Петър Москов, министър на здравеопазването и Божидар Лукарски, министър на икономиката. СДС вече заявиха, че нямат намерение да напускат управлението. Очакваме утре останалите две партии, които до момента от реформаторския блок не са заявили отношението си към управлението да го направят, а именно това е БЗНС и Национална партия за свобода на Корман Исмаилов. Информация на Ина Гълъбова. Благодарим ти.